ти кой? Ай, тази му моята. Честит празник на бозата, добре дошли в Радомир и да ви е сладко. Който от боза разбира, прибави да се спира. Бозата е нещо уникално. Затова трябва всички да се наредят на опашка при Байлия. Сега от тук ще отидем на хората да си отпразнуваме празника на бозата, защото той е уникален и е единствен, може би, на Балканите, ако не и в света. Радомирската община го организира, да са живи и здрави хората. Оригиналната рецепта за радомирската боза, знаете ли? Знаме, да. Най-напред, първо се прави от просо, най-добре. Ако няма просо, смесва се пшеничено или ръжено. Брашно, изпича се, след това се вари 3 часа във вода, след което се слага в едно голямо корито, най-добре да е от черна мура, после се слага квас, престоява 8 часа, прецежда се и на здраве. Това е изработено по оригинален силях от майстор. Има гнезда за чашите, има едно гнездо тук за халва. Значи с бозата е вървяла и халва. Слага се на един колан, тук са паричките и който иска да заповяда, Байлия носи гюм. Не знам дали знаете, че на радомирци по традиция дясното рамо все е по-ниско, защото там гюма много тежал. Идват хората, сипва им бозичката, пият си, после отият при баничара и така продължава денят. Излизам на чаршията, позаджията и как кани? Ами кани със тъпан. Дига много шум около себе си, за да привлече вниманието, след което идват хората при него и съответно започват да си пият хубавата вода радомирска. Между другото, някога от провинцията са ходили хората в София, която се е снабдявала с боза от Радомир, за да пият радомирска боза в София. И са се шегували, че трябва да се направи бузопровод. Бузопровод да се направи от Радомир като лъч навсякъде да отиде по целия Балкан.